Днеска аз съм Гашпар Двореца и както виждате играем на Clash Royale. Така, и сега изиграх една битка и спечели Golden Chest, но ми се дадат 13 джема за Silver Chest, че после да сложа Golden Chest и така, разбирате. Който иска, между другото, това че върши хубава работа, да ви кажа. Значи, това е Mirror, Fire Spirit, балона, Baby Драгана, ракетата, скелето на армия, Инверно Драган и Уизард. Това е хубаво чисте, както виждате, тук пише Вената, обаче това не е неговия клан буквално, защото той е един друг и така. Да започваме да играем на батъл. Така. Да видим какво ще пусне то. Балон ще ме пуска, ще ли? Ще кръча майката. Майката ще кръте, ще я пукам от бой. Ей така. Виж колко хубаво пукнах от бой. Сек. Майка ти. Оу е! Много съм добър на вената. Пея, яко по загарената. Търси Wi-Fi по антената. Много бързо ми се пада Инверно Драган, защото все пак е легендарка. Майка ти! Шибания Twitch! Биго, Инверно Драган, давай! Не се занимай с тия скелети, бе! В Инверно Драган хора някой път е много тъп. Не той, аз! Аджима, какво ще му направиш? Не го ли виждаш какъв е камък то? Те ще пуснем сега след него още един Уизард. Който пише, че още на кой си там лева? Опа! Нещо много ми се отваря, ти. Какво стана? Дзак. Готово. Оу, ще ми пускаш принците. Айде. Принца замина. Нам един много хубав принц дека. Обаче принц е... О, хора, опонентът левна! Хора, това му подсаках майката вече. Така. Чао! Оу е, хора, много сме добри, защото той е левна все пак. Но няма... Не че няма значение, има значение, обаче какво да го направим? Какво? Има така? Аха, не знам. Чакай, стига, бе! Мамка му! Всички се махат клана! Добре, хора, знам един много готин клан. Месеци 10 казва клана. Само да го намеря. Кой е? Ето ли? Не. Алфон, Джикпил, не. Не, той е... Мани, месече... Не, тото не. Не, мисля, че беше... Ама се го загубих. И толкова... Не, боже. Ох, ще търся до утре. Така... Значи... Не. Ох. Хайде, бе. Богдан, Диапот, Меси 10. Окей, не. Не.
О. Той един приятел си беше направил клан. Ей, ужас. Дайте ми пък последния клан, може. Не може да е този клан. Не, толкова много купи не. Не. Тук нещо ма сърби главата. Добре хора, няма значение. Какво сега тук бе? Какво има? Ай, какво има? Значи лев на тъпия клан. Ама и не са бе. Не бе. Какво? Той шо? Добре. Така. Няма никой за френ, никоя. 12 място. Димитър. Окей, продължаваме да играем. Не може все пак всеки път да печелим, така че загубим, печелим, губим, печелим, няма значение. Такива са времената, така да се каже. Значи, той ми се прави на много отворенично. Арчърки! Арчърки! То опери главата, хора. Ей! Вие аз тук не видях. Хора, аз направо изключих. Гледам си някъде на майната си. И нещо. Сващате какво искам да кажа. Но база да ме пуска стрелици. Но сега... Не. Миньот! Майка ти. Аз пък имам игърн, бе. Той също е сня. Дай, остай, че го намира, бе. Една дръслив. Дай са. Дай му, момче! Дай му, по-бързо лети! Майка, че знаех си аз. Знаех си, че то педал ще ми пусне това. Добре. Аз пък ще пусна един ракет. Ай, чао. Ракет 5 лева, какво искате? Така... Инверно драгън да пусна... What the fuck, 1000 кръв. Той колко има? Какво край на те? Не бе! Майка че, майната че! Майната бе, ей! Ще ме докосва та! Сега ще ви па майката. Ай, тук пускам един луч. Уизард и аз. Не ме слушайте, аз ме пири главата малко вече. Че аз съм... Но за всеки случай. Опа! Засада. Така, значи... Ще му иба майката на то... Ай са! Давай! Пахтипвата с магорите. Добре хора. Значи ще загубим. Този се оказа силен противник. Макар че аз съм по-силен. Да. Чаям да просто ми би майката. Така. Въпреки няма да се отказваме. Това е все пак само една игра. Не трябва да се ядосваме. Обаче има миньора. Това ме ядосва. Обаче няма как да ми вземем двата. Добре хора, не успяхме за жалост. Но какво пък? Чудо голямо. Хора, аз трябва бързо да вляза в някой клан. Че се усетих, че ще има клан честче и затова и трябва да събирам. Не, България. България. Какво беше? България.
България. България. Сърч. Сърч. Кога станаха 50 човека, бе? Кашки ръчники, по-дизелон. То спок. Какво? Майкаче. Тук в нашия комплект. Що това ми е другия клан? Хора са нямам 1000 пари. Шах иначе си направя клан. Просто искам някой клан, да има много хора, нали? Не искам да е някакъв мини клан такъв. До 30 човека да има там някъде мотор. Тук като гледам първия клан пък няма. Има, бе. Его 27 човека там. Пък ще джойнт на Quotalks. Гангстър. С колко ден? Окей, пак е също. Ох, майко! Майко. Само да почне клан, часто ще ги помня хора. Но, че той 10 часа няма да пусня. Валкирия, такъв. Выходи. Оха! То напасть Паскана. Вот то масмачка направил. То направо ми рассказывает. Просто пускал кот много. То есть аз ще има и принца. Сега ще ми посъдиш бюджет. Да. Как не съм просто на тази игра. Не мога да играя, пък напълно хора. Много съм зле предвид. Не бе. Пак ми направи там при бана атакари, удри ги пък подстани. И сега скелето на армията. На майка че путката, на майка че дупката, на майка че хуята. То ми взе тавъра. То без да ми взема тавъра, то не мои хора. Просто аз съм много нерви на игри. Разбирате ли? Загубили, хайде. Почвай да се нервиш като някакви свински гащи. Като някакъв свиня с гащи. То няма ли да се спре, бе? Ай ще чипа майката! Хора, той ми пуска само една и съща атака! Баси, пелало мазен! Гледай го! Ама стане така, бе! Не ме интересува, пускам тук каквото мога! Не! Братче, изкарай си боя. Карай си победата. Има предизвика и да я направя. Защото победилите ще ми плачка шяката. Мречи, бе, ви сте... Майка ти! Езе! Ха-ха-ха! Завърнах се в играта! Ще пусна още един уизард пък. Ха-ха-ха-ха. Два уизард. Уизард. Ех, майкач! Така си играх, хора. Ще му чупи майката тъпичка. Значи така.
Хопа. После един уизард. Така. После една скелетна армийка. Тук зайче гоблинчета. После едни такива за дракона. После тук за едни такива за тия. Така. Хора! Всъщност ние загубихме, това е хубаво. Не е като да загубиш. В смисъл, нали? Поне можех и някаква коронка, обаче аз не мога да я прибавя. Една минута! Ох, добре хора, това ще бъде всичко от мене. Дано да ви харесал клипа. Палец нагоре, палец надолу, както ще. Довиждане и лек джем.